Добър ден, е 2014 година. Възползваме се от пускането. Възползваме се от хубавото време, за да се разлетим и гълъбите. Нищо, че в момента този сезон, това време, което е в момента зимното, не е много зимно, летят по час и 30 минути. Това няма значение, ще ги вкараме яко във форма, като наближи времето, когато започне сезона. Има и млади гълъби. Не е нужно да кажем какви гълъби има отново. При мен има едни от най-хубавите гълъби из източна България. Имам добър треньор зад гърба си, с който ще опитам да загатна за уменията на гълъбите и за моите умения. Тази година, 2014, цялата сила може би ще ни бъде 2015 година. Просто сега ще загатнем. Ще пробваме да бъркнем на големите майстори, да им разбъркаме малко положението. Надале ще ми стигне батерийката да снимам час и половина летенето на гълъбите. Пък и надали някой ще има време от вас да гледа час и половина как летят гълъбите в момента, в това време, месец януари, преди сезона, преди да съм започнал да ги тренирам както трябва. Тази година ще бъде голям успех, ако приеме в десятката поне с един-два гълъба. Ще бъде голям успех в клуба. Ще пробваме да направим всичко възможно.